Кордоба сваля към Дарван. Топката трябва да бъде изкарана на фланга, където Уелтън я очаква. Фадига. Може да стреля. Фадига! Изключително! Загадката Сими Фадига, който бе посрещнат с много съмнения от феновете на сините, очевидно започва да разкрива своя потенциал. Скоростна изстрела на Фадига, с която вероятно се придвижват влаковете стрела в Германия. Вероятно последния шанс за домакините. Подаване в наказателното поле. Топката е спряна, ще последва удар. Роналдо! 2-1 за Левски! Бразилска самба в синьо изправя феновете на Герена на крака. Левски е на път да преодолее Апоел Бершева. А системата на УЕФА в момента обработва чекирането на билетите на сините за Франкфурт. Отбор на Левски, както и този на ЦСК, е в наказателното поле. Удар с гола! 1-0 за Левски! 1-0 с гол на Георги Иванов. Георги Иванов в 91-та минута бележи изключително важен гол за своя отбор. Левски ЦСК 1-0 след това контриране на Селтийски и Георги Иванов, който отново се превръща в кошмара за ЦСК. Георги Иванов с отскок успя да се освободи от своите пазачи, да стреля с глава и да отбележи гол във вратата на немодруг. 91 минута, 1-0 за Левски. Изключителен и много важен гол. Димитър Димитров, треньора на Левски, който не знае откъде се появи. Трябва да бърза вече Хупчев да изпраща топката напред, пък там каквото стане. Сираков с глава към Григораш. Тодоров. Може би последна възможност за Левски. И гол! Невероятен гол на Николай Тодоров! Ето това трябваше да стане! Господ беше с Левски в този момент! Фантастичен! Невероятен гол на Николай Тодоров и 2-1 за Левски! Това може, това, което най-добре може Николай Тодоров. Това направи в този момент. Бомбен удар, наистина бомбен удар. Приканвам от самото начало на матча Николай, ако можеше да ме чуе, да направи това, което той направи. И щастие имаше Николай с този удар. Ето как волята, ето как мъжеството могат да доведат до нещо, което едва ли са предполагали гордите албионци. 2-1 за Левски, а сега вече Диас Вега трябва да свири края на матча. Никакви основания няма за продължение. Тези, които бавеха резултата, бяха шотландците. Изключителен момент. Още веднъж обърнете внимание на това положение. Григораш отигра много добре топката, подаде на Николай Тодоров. Обърнете внимание, 20-25 метра бяха. Отново Томашич, добре. Боримиров към Христо Йолов. Може би последен шанс. Възможност за Емил Ангелов. Гол за Левски! Гол за Левски! 1-0. Емил Ангелов в 93-та минута. Ето го този смъртоносен удар, който нанесоха сините в продължението на матча. Невероятно! Какво се случи на стадион Георги Аспарухов в 93-та минута? Каква радост! Целият стадион е на крака! Неописуемо! Емил Ангелов, резервата Емил Ангелов бележи 93-та минута.
този гол. Сам в ляво е Илян Йорданов. Удар и гол! Гол на Станислав Ангелов. Левски може би ще грабне титлата. Невероятна развъзка на този дуел. Уважаеми зрители, виждате какво става по трибуните. Левски нанася своя удар във втората минута. Отдаденото от съдията продължение. Едва ли и такава драма сме си очаквали, че ще се случи, но Левски е на път да изтръгне титлата от ръцете на Кирил Домусчиев и на всички в Лудогорец. По подобие на случващото се в Загреб, когато всички лудогорци легнаха на терена, след като получиха гол в продължението, същата гледка сега се повтаря на стадион Георги Аспарухов. Ето го положението, ето го удара на Станислав Ангелов. Имаше рикошет, струва ми се, Базил де Карвалио. Трябва да видим още веднъж. И тук Иван Цветков търси позиция точно това да направи. Не! Подаване, Райков! Аш! Гол за Левски! 2-1 за Левски! Шурташ! Бележи гол и Левски побеждава състава на Спартак Търнава. Брилянтна атака на сините. Какво направиха футболистите на Георги Иванов в последните минути? Изиграха ги много силно, всичко тръгна след изключителното изпълнение на Влади Гаджев в 89-та минута. А сега Шурташ ознаменува дебюта си в Левски на европейска сцена с този важен, може да се окаже и безценен гол. Трябва да видим още веднъж повторение. Атаката действително беше прекрасна. Защо? Просто защо? Сега трябва да се зададат въпроса. Сините не играха по този начин в останалите минути от матча. Защо беше проспано цялото първо полувреме?